стрелка между Делян Пеевски и Христо Иванов през последните дни. Малко или много участват заедно в управлението на България. Дори Делян Пеевски каза, че благодарение на него това правителство съществува. Няма да я коментирам тази тема. Моля ви въпросите да бъдат по темата на тази трибунка. Бих искал обаче да добавя, че това, което предстои от тук нататък, е и по решението на Народното събрание до 15 април. АЕЦ Козлодуй нови мощности и Хюндай да проведат преговори по конкретните клаузи на договора, който ще сключат в последствие трите страни. АЕЦ Козлодуй нови мощности от една страна, а от другата страна доставчика на технологията Westinghouse, и ако Хюндай отговори и изпълни всички наши условия, и Хюндай. Договорът ще бъде EP плюс C. Към 15 април, към средата на април тази година, т.е. само след по-малко от 2 месеца, ние трябва да имаме повече параметри по тази сделка. Следващия важен срок е средата на следващата година. В средата на следващата година, по графика, който ние Народното събрание гласува още при 3-4 месеца, тук отваряме една скоба и обръщам внимание, че всички тези важни решения за държавата се вземат от Народното събрание. Това единственото, което Министерски съвет прави и продължава да прави, е да саботира работата и да саботира проектите, за съжаление. Какво правиха преди 2 дни във Франция да подписват някаква ядерна сделка с Макрон? Вие разбрахте ли? Айде, че обичат да пътуват, да си пътуват. Ама поне само да пътуват, да не подписват неща, които противоречат на решенията на Народното събрание. Към средата на следващата година трябва да се взема окончателно инвестиционно решение по този проект. Тоест тогава се взема истинското решение да започне изграждането и харченето на големите средства по този проект. А това се случва едва след като бъде осигурено финансирането за него. Тоест след като се споразумеят компаниите към средата на април, трябва да използват следващите 12-14 месеца, за да структурират проекта, да го изчислят колко струва, да кажат колко пари ще трябва да осигури българската държава, очакваме това да е между 20-30% от стойността на проекта, да осигурят привлеченото финансиране за този проект в размер на 70-80%, което привлечено финансиране вероятно ще бъде гарантирано от експортните агенции на двете държави, Америка и Корея. Здравейте, флагман Лъчезар Лисицов. Моля да уточните Севелин Спасов, кой го е назначил, в кое дружество и за кое дружество е бюро? Той е член на борда на директорите на АЕЦ Козлодуй и нови мощности. Беше номиниран лично от Кирил Петков. Аз съм свидетел на тази номинация. Не само, че беше номиниран лично от Кирил Петков, но въпреки, че това не бе приемлива кандидатура за останалите, нито за Борисов, нито за Пеевски, беше наложена, меко казано, с сила, иначе нямаше да се случи въобще този борд. Компанията, която аз разбрах, че била предмет на обсъждане, е CNNC, на която представител в България, доколкото знам, е Гриша Ганчев. Но вижте, това, което ме възмущава повече, е, че изказаната теза е невярна. Изказаната теза, че само китайците са строили AP-1000 и само те имат опит и само те могат да го направят, не е вярно, защото проекта в Китай дори не се казва AP-1000, то има друго име и не е същата централа, която ние ще строим в България. Най-малкото, което е тези блокове в Китай, те имат много по-малко защити от проекта, който Westinghouse изградиха в Вогъл, техните два блока AP-1000 и тези, които ще бъдат в България. Тоест, това не е вярно дори, че китайците са строили AP-1000, не са строили AP-1000. И ние имаме официално писмо от Westinghouse, че има едва три компании в света, с които те биха работили като доставчик на технологията. И това са двете американски компании, които участваха в тази процедура. Bechtel, Fluor и корейската компания Hyundai. Китайските компании въобще не са цитирани, а Westinghouse няма споразумение с тези китайски компании, те да строят AP-1000. Така че това е изцяло погрешна информация. Това е някаква теза, която преследва някакви не знам какви
лични, не искам да ги наричам корупционни интереси, защото пък, защо да не ги нарека? Разбрах, че Кирил Петков казал, че това, че не сме включили повече фирми, едва ли не е имало нещо съмнително. Не, съмнителното е другото. Съмнителното е ти да си решаваш на някакви работни групи, кой да участва и кой да не участва. Имам още един допълнителен въпрос. По-рано тази сутрин Възраждане изнесоха информация, че брата на Христо Иванов, Антон Иванов, е ядрен експерт, който има определени интереси за това определена фирма да бъде класирана в изграждането на новата електроцентрала. Там какъв е случая? Как може да го коментирате? Добре, се обърнете към Христо Иванов. Неговия глас днес мисля, че беше ясен в зала за проекта. Можете да го проверите. Добре, като вид вътрешен опозиционер в ГЕРБ, какво смятате, че трябва да е следващото управление и трябва ли да се отива на избори? Вижте, следващото управление най-малкото трябва да има различна финансова политика, защото това, което аз не исках да казвам днес и мисля да го направя в понеделник, на сега като ме питахте, ще ви го кажа, в Фонда за енергийна сигурност само до 1 юли има дефицит от 500 милиона лева за половин година. За една година дефицита е 1 милиард. Този 1 милиард, ако трябва да ги съберем през цената на тока, значи, че цената на тока трябва да се дигне с 15%. И в тези 500 милиона не влизат 280 милиона задължения за компенсациите за високите цени на газа по директива. Тоест към днешния ден, от днеска до 1 юли, в Фонда за енергийна сигурност му липсват 780 милиона. Само, че и тук е момента да добавя, че декември месец миналата година финансовия министър източи от фонда 850 милиона. Буквално ги източи. Парите по механизма сейф 850 милиона, въпреки нашата съпротива, и аз говорих за това в комисия по бюджет, Асен Василев ги прибра. И сега има огромна дупка в фонда за енергийна сигурност, който компенсира цените и позволява цените на тока в България и за домакинствата, и за бизнеса да са ниски. Ако дефицита е 1 милиард и трябва да го разделим на всички по-равно в България, това означава, че трябва да се въведе на ново задължение към обществото, каквото помните, че имахме допреди няколко години и ние махнахме, да трябва да въведем на ново такова задължение към обществото, което е в размер на над 30 лева. Над 30 лева задължение към обществото са 3 стотинки на киловат, да им стане ясно на хората. Така че ето до това докараха състоянието в страната. 3 милиарда и половина лева източени от енергетиката, без тия 850 милиона. Декември миналата година още 850 милиона. Дефицити постоянно по 3%. Не знам на някой харесва на цялата тази история, но тя със сигурност няма да приключи добре. Благодаря ви, колеги.